включително и Джим, без претенции да бъде част от отбора. Ясно е, че има доста неща, които да се напасват. Ние имаме добра, не само химия като настроение, а доста да бяха се напасни нещата, но с 5 човека в този ритъм сега да съмта не носи, така че няма какво, това е даденост, приемаме го. Надявам се, видимо днеска беше загубен доста от синхрона в играта ми. До голяма степен и от играта за защита на съперника. Нека да бъдем обективни, да слагаме само причината в това, че още нещата не са при нас напаснати, че първи мач на Васко, Джим и Филип са по 2 мача. Безспорни, това са неща, които влияят. Но да отдадем заслужението и на играта за защита на съперника. Дигна ли си малко класата с идването на тримата? Със сигурност ще се дигне. Той изисква време. Този отбор, за да почне да се играе вече в този момент, изисква време. Даже купата е рано, но и се съобразяваме. Бориме се. На какво се дължеше факта, че почти през целия матч имаше сръбски играчи, които оставаха необезпокоявани от тройката да стрелят? И другият ми въпрос е, бихте ли приели българи от Украйна, които да се състезават за отборът на Левски? Други българи? Да. От източна Украйна, които биха дошли да играят. Безарабски българи, които сега има инициатива да се завръщат в България, бихте ли ги допуснали да тренират с него? Такива и имат необходимите качества, аз не ги познавам. Може би във времето при добро желание имат. Аз нямам никакви причини да всеки, който има клас и има възможност да бъде полза на Левски, е добре дошъл. Ситуацията просто не познавам такива. Явно силно, че има да се появят. Не е никакъв проблем да се обърне внимание. Аз съм, както каза, тренерите на националния отбор, вратата отворена за всеки. Така е, това е дежурна фраза в изказването. Играта с много леки играчи в позиции 4-5, подобно на нас, създават предимства. Добър играч, който видяхте, че игра за 20 точки с много висока стоеност 12-11 за 2. И всички решения, които ако трябва да го спреме него, оставяме пространство навън. Имаха добра успеваемост. Заслужено ни победиха. Можеше сигурно да изгледаме по-добре и особено след доброто начало, което не успяхме да оползотворим. Тази разлика от 10 точки, която се беше получила в началото, може би ако я контролирахме малко по-добре, да имаме това позиция да ни помага в хода на матча, може да бъде полезно. На този етап отбора на Металец, аз казах и преди матча, че това отбор, който ни победи така след Цървена звезда, най-категорично трудно играем с тях. Играха много силно във Варио, днес също играхме силно.